Малко за коли да ви поприказвам. Значи някои по-възрастни знаят тези неща, по-младите шофьори, надявам се, ще ви бъда полезен. Значи, първо има един лав. Не съм толкова богат, че да го карам стари коли. Цял живот съм карал трошки. Сумъци пари изхарчах покрай тях. Всякакви модели съм карал. Накрая, преди 8 години, събрах някакви парички и на лизинг вземах една дачийка дизелче 2018 година. Много съм доволен. Значи, около 120-130 хиляди километра съм минал с него. Първите години карах повече, после не. Само консумативен. Един болт не съм сменял. Но, тръгваме напред. Да ви кажа, най-добрите коли в световния мащаб. Ако решите да купите стари коли, защото не всеки може да си позволи нова кола, започват от кои? От японците на първо място. Световен мащаб ви говоря. Lexus, Toyota, Королата в момента в първите редове. Toyota Corolla. Другите модели Toyota. Оттам слизат се пак на японските коли. Нали? Добри са. Когато си купувате, единственото трябва много да внимавате да не ви набутат някой с по 500 хиляди километра, нали все пак. Защото в България ги въртят обратно километражи. Трябва да знаете, трябва да имате опит или някой да го види колата, защото то се личи, когато е много карана. От волана, от педалите и т.н. от тапицерията. Има много работи, в което трябва да забележите, нали, тези неща. И те може да ви покажат, че той на 150 хиляди пак кара на 5-600 хиляди километра. Просто това нещо внимавайте. Оттам рейнцика, къде отива? Нали? Вече на по-надолна черта идват Мерцедесите, Volkswagenите, Волвата, нали, горе за нали, по-добро качество коли. Значи, Peugeot не, Citroen не. Renault някои модели им са добри. Защото, примерно, дачията с Рено двигател, нали, но ходовата част, нали, няма нищо общо с Реното. Там е на кантар работа. Сега, отиваме за трошките, който не ви препоръчвам да го купувате. Абсолютно. Вие се знаете, вие сами ще решите. Значи, в момента са на първо място да не се купуват китайците. Всяка една китайска кола, което се вкарва в България, големи буклуци. Значи, не им издържат двигателите, гният много бързо, на 50-100 хиляди километра може да ви блокира двигателя. Нали, говоря за бензиновите там двигатели. Електрическите батериите им се заминават много бързо и ако отидете в Китай, ще го намерите нещо хубаво, защото там от производителя една и съща кола има няколко категории. Добра, средна и лоша. Нали? И различни цени. Оттам нататък слизаме надолу. BMW. Много хора обичат BMW-то, човек, той не е кола. Чисто нова да купиш на 100 хиляди, 100-150 свършва. Двигатели, мигатели, електроники и там нататък. Това не е старото BMW, нали? Там преди 30 години имаш и там BMW, примерно пицата горе-долу беше добре, ама тройката беше буклук. Не ви препоръчвам BMW-та. Много се чупят им двигателите, защото върви. Даваш газ, много върви, той не издържа, пука са блока и т.н. Общо взето това е, хора. Ако ви заинтересуваха, бях полезен, както се казва, за вас. Благодаря ви много.